Познавам Гери от фитнеса, който посещавам. Тя е известна фитнес инструкторка. Обажда ми се, искаш ли да се видиме, ще правиме сватба. Така дойде време за сватбата. Първо влезаха две дечица с едни колички с дистанционно. След това кумовете поканихме и младоженците накрая. Много емоционално, с всички български ритуали още в посрещането. След това стартирахме с първи сватбен танц. Те си беха направили хореография. Просто беше много емоционален момент. Той я върткаше, Пепи я върткаше през цялото време и накрая така завърша, като я вдигна. Почнах така сватбата с хубави български хора. Дансинга се напълни. Аз знаех, че тази музика много ще се хареса. Накрая имаше, разбира се, рязането на тортата. Нацапаха се така, просто беше много и забавно, и емоционално.